Здравейте, това ще е първият клип на Clash Royale, на който ще говоря. Но вместо мен ще говори един мой приятел, на който ще дам да играе сега. Здравейте, ще играем Clash Royale. Ето го и дека, който аз съм го направил. На Софи и бъг на телефона и трябваше да се изтезе Clash Royale, но иначе тя е на четвърта. Сега аз ще я вдигам. И ще се излезем в момента. Някой в неговата стратегия да атакува от двете страни. Ало, къде си? Във Васко, защото няма деца и си играем с него. Добре. Хайде. Пак няма да съм тъйки. За сега бием. Те като ще я бият, така че... И тук бием. Става много горено, докато стигне на втора. И силват чест. Апдейт. Аз играя на пета режим, така че сега на пета ще ми разкажа. Ще видим малко демидж на талата. Направих хубава атака. Не видим талата. Сега пускам меч. За сега играта върви добре. Оставим 500 на дъмч на главния талът. И той се защитава. Видео, къде може да е дълго някъде 15 минути. Работата Васко бие. Ще ви разкажа защото техниката се падат на четвърта. Може да е било на четвърта и да се е свалил, т.е. да е паднал. И смотрел също става.
Софи, ще те вкатам в клан. Ако имате някакви идеи за нови декове, планове или други неща, може да пишете долу в коментарите. Къде е? Благодаря. Това е клан на една приятелка на Софи и на мене. Стокът Джейма. Джема е много. Сега ще можем да изкупим скелетен арми, за който издим. Защото това имах скелетен арми на предишната на първия път, когато се свалях. Тогава бях стигнала само до втора арена и нямах скелетен арми. Софи, нямаш пътвачки. Така, ето, че загубихме парите. Обичам атаката с лич и мускетар. Всъщност, мускетар е добра карта. Защото ми ще бие бейби обсягана. Мисля. Аз използвам все още който съм на пета. Ако сте гледали топ 15 най-добри карти, ще видите, че мускетара е една от най-използваните карти. Ето сега много ще хора бият принца. Аз си използвам стека ми. Аз не съм в този дек, който казах Софи. Този, който съм аз, не мога да вкарам, защото той е затворен. Като гледам, може ще взема колата. Да, но аз ще им взема и тя от неговата. И не ме взеха. Две лъчки. След като ми затъдим, изкъпеса ще е добра атака. Мисля, че това ще е последната битка за този епизод. Че ще е... Докато ще е 15 минути, нека да бъде интересно. В другия път ще отворим честовете и ще ги пуснем пред вас. Още колко купи остават до? Още 98. Някъде към 4 победи. Добра атака. Ето, вижте колко хора използват си. Но те са още на грешното място. Също една от добрите карти е скелетен арми. Да спрят много карти. Да, но скелетен арми още повече. От скелетен арми са
Тауър. Може би се отказа вече. Не се. То нямаше нищо и скелетонарите. Добре, това ще е последната битка за този епизод. В следващия епизод ще отворим честовете и ще покажем някои неща. Ама той има още 4 минути. Ще разгледаме клановете, които сте ни предложили. Така. Чакай, искам да й покажа какъв дек използвам аз. Лично. Аз по принцип имам 2 профила. Не става, сигурно не са 20. Последно си спомням, че бяха 20. Звъни телефон, Галешко. Знам. Вдигни, де. Аз ще продължа. Извинете, но сега не мога да го намеря. Сега ще го Така, аз пък предлагам да свършваме клипа. Довиждане, хора, това сме ние. До следващия клип.